Уважаеми студенти, уважаеми родители, уважаеми колеги, уважаеми гости, добре дошли на поредното 78-мо подред откриване на академичната учебна година в Техническия университет София. Надявам се, че сте дошли с прекрасно настроение. Пожелаваме ви много късмет и много здраве и нека да започнем с официалното откриване на академичната учебна година. Нека да посрещнем знамето на Република България и Техническия университет. И сега химна на Република България. Да ви представя участниците в днескашното откриване на академичната учебна година. Сред нас е ректора на Техническия университет, професор Иван Кралов, замректорите професор Георги Венков, доцент Росен Радонов, професор Лидия Гълъбова, помощник ректора професор Николай Николов, главният секретар Никола Николов, председател на Общото събрание и декан на Факултета по индустриални технологии професор Георги Тодоров. Да се представя и аз, доцент Агата Манолова. Деканите на всички факултети са тук и съответно имаме представител на студентския съвет и естествено между нас е и председателя на съвета на настоятелите, господин Васил Велев. Официални гости днес са ни уважили замминистъра на иновациите и растежа господин Мартин Гигов, посланника на Република Гърция, негово превъзходителство Алексиус Либерополус, както вече казах, председателя на нашето настоятелство, господин Васил Велев, членовете на настоятелството Венцислав Славков, Петър Статев и Дончо Барбалов. Така че сред нас са нашите най-големи защитници и хората, които ни подкрепят и които ще имат възможност да работят с вас през целия ви академичен живот тук в Техническия университет. Така, от тук нека да прочета, имаме няколко поздравления, или може би професор Кралов, вие ще поздравите ли? Аз? Добре, благодаря ви. Така, от господин Румен Радев, президента на Република България, имаме поздравителен адрес, искам да ви го прочета, защото той е много приятен. Уважаеми професор Кралов, уважаеми членове на академичния състав, скъпи студенти и докторанти, приемете моите най-топли поздрави по повод откриването на новата академична 2023-2024 година в Техническия университет София. Постиженията на вашия университет в посока осъвременяване на учебната база, академичното израстване на общността ви и непрестанното обновяване на преподаваните знания са еталон за висшето образование в България. Те са плод на дългогодишните целеустремени усилия на поколения призвани преподаватели и амбициозни възпитаници, заедно с подкрепата на забележителната мрежа от партньори, с които си сътрудничи ТУ София. Десетилетия наред именно вашия университет има водеща заслуга за високото доверие на младите хора в българското техническо образование и утвърждаване на неговия престиж в международен план. Резултатната ви научна дейност и върховите изследвания в редица авангардни направления позиционират ТУ София след представителите на иновации с висока добавена стойност в технологичната индустрия у нас и на Балканския полуостров. Уважаеми професори,
уважаеми доценти, асистенти, докторанти, уважаеми студенти, желая на всеки от вас здраве, силно вдъхновение и дълбока увереност. Нека бъде ползотворна и успешна новата академична 23-24 година на Техническия университет София. На добър час! Така, имаме поздравителен адрес от ВОН КНСБ, от професор Лиляна Вълчева по повод откриването на новата академична година 2023-2024 година. Уважаеми професор Кралов, уважаемо ръководство, уважаема академична общност, служители, възпитаници на техническата алма матер, с удоволствие от дистанция ви поздравявам с откриването на новата академична година и посрещането на новата генерация студенти. Все пак, позволете да споделя моите почитания към славата и величието на поколения учени, преподаватели, възпитаници и обучаващи се в Техническия университет София. ТУ София е уникален с образователното си пространство, с традициите и възможностите да създава достойни българи и специалисти благодарение на своите предшественици, академична общност и администрация, от които всички учащи имат огромна необходимост. Затова с радост се обръщам към първокурсниците с добре дошли в нашата академична общност. В ТУ София ще придобиете знания и професионални умения от водещи учени в областта на инженерните науки в особено благоприятна и приобщаваща среда. Бъдете упорити и благодарни всеки ден на преподавателите си, с които по словечната си всеотдайност и професионализъм са способни да ви направят високо квалифицирани, с иновативни възгледи и мислещи хора. Бъдете новатори. Убедена съм, че това е точното място за вашите амбиции към новия дигитален свят и шанс да разгънете таланта си. Огромна подкрепа ще имате и от колегите си в по-горните курсове. Станете част от студентския съвет на ТУ София. Скъпи преподаватели, колеги, вие най-добре знаете, че за да има промяна, все по-силно трябва да се чува гласът на интелектуалците. Драги колеги, висшето училище създава специалисти, контакти. Учим се взаимно на повече търпение, честност и доброта. Но най-голямата ни мисия е да работим за благоденствие и устойчиво развитие в глобален мащаб, така че да бъдем равни с всички проспериращи народи. На всички в престижния Технически университет София желая здраве и сполука. На добър час, успешна и ползотворна академична година. Така и ще прочета последния адрес, който получихме от Националното представителство на студентските съвети в Република България. Уважаеми професор Кралов, уважаеми преподаватели, уважаеми студенти, за мен е удоволствие да ви поздравя от свое име и от името на Националната студентска общност в България по случай началото на академичната 23-24 година. През изминалите години минахме през тежки изпитания на противоепидемични мерки, които поставиха академичната и студентска общност пред неясни хоризонти и предизвикателства. Всичко това ни направи по-силни и уверени в развитието на образователната и академична среда. Днешният ден е едно ново начало за първокурсниците, който води след себе си пътя на познанието и новите открития в живота на младите хора. Вървете напред и не спирайте да се развивате, реализирайки своите идеологични проекти. Ние, младите хора, трябва да бъдем тази енергия, която да отстоява бъдещето на нацията ви. Ние, Националното представителство на студентските съвети, вярваме, че младежката енергия и ентусиазъм са ресурс, който трябва да бъде насърчаван и развиван. Желая на всички колеги и преподаватели здраве, вдъхновение и успехи. На добър час, Даниел Парушев, председател на Националния студентски съвет. Така, и сега ще дам думата на професор Кралов за приветствие към първокурсниците и към всички студенти на откриването на учебната година. Благодаря. Уважаеми Ваше превъзходителство, господин Либерополос, извънреден и пълномощен посланик на Република Гърция в България, уважаеми господин Гигов, заместник министър, уважаеми господин Велев, председател на настоятелството на Техническия университет София, уважаеми членове на настоятелството, уважаеми преподаватели, ректори, скъпи колеги, студенти, докторанти, уважаеми служители, дами и господа. Изключително ми е приятно да ви приветствам с добре дошли днес на откриването на новата академична 23-24 учебна година в Техническия университет София. Поздравявам ви от мое име и от името на академичното ръководство на университета и пожелавам на всички вас на първо място здраве,
но също така много успехи, много дръзновение и много радостни изживяни мигове. Техническият университет в София е най-големият технически вуз не само в страната, но и в региона. Почти 80 години той задава стандартите за висше техническо образование и научни изследвания, а отскоро, като пълноправен член на изграждащия се Европейски технологичен университет, ние заемаме достойно място в европейското образователно и изследователско пространство. Скъпи млади колеги, образованието е най-добрата инвестиция в живота на един човек, защото то дава знание, което означава сила, мощ и независимост. Скъпи млади колеги, предстоят ви редица предизвикателства. Безсънни нощи в подготовка на проекти и изпити, на нови инженерни решения. Но също така ще изпитате и огромната радост, когато постигнете това, към което се целите, когато сбъднете своите мечти. Затова мечтайте и се стремете да претворявате мечтите си в реалност. Инженьор е френска дума, която означава човек, който твори, който създава. Това са инженерите. Не само подобряват, не само поправят. Те създават това, което го няма, това, за което мечтаем. Но също така, млади колеги, не забравяйте и как започва студентския химн. Гаудеамус игитур, което означава да се веселим докато сме млади. Възползвайте се от преимуществото на младостта. Дерзайте, стремете се винаги към съвършенство и винаги работете за добруването между народите и за благоденствието на обществото. Пожелавам ви успешна учебна година, но също така винаги, когато се видим, да можем да бъдем колеги и приятели. На добър час и на много ялета! Сега за поздрав ще дам думата на господин Васил Велев, председател на Съвета на настоятелите на Техническия университет София. Уважаеми господин ректор, уважаеми господин заместник министър, Ваше превъзходителство, уважаеми преподаватели, служители, студенти, уважаеми госпожи и господа, позволете ми да ви приветствам от името на Асоциацията на индустриалния капитал и от името на Съвета на настоятелите с откриването на учебната година. Бих желал да се обърна специално към първокурсниците и да ги поздравя с добрия избор, който са направили. Има поне 3 причини да бъдат горди и доволни от този избор. Първата е, че вашето образование ще бъде конвертируемо и във времето, и в пространството. Виждате, историята се променя, пренаписва се с задни дати, икономиката се променя, глобалния пазар и конкуренция се подменят с икономически зони, бариери, санкции, зелени сделки, докато законите на физиката, на математиката, скоростта на светлината, земното привличане, числото π са еднакви на всички континенти и вчера, и днес, и утре. Вашето образование е добра основа. Разбира се, над него ще трябва да се надгражда и това е завинаги. Но основата е здрава. Втората причина да сте горди със своя избор е, че вие ще бъдете най-нужните и търсени хора. И утре, когато завършите, и още днес, докато учите, и занапред, докъдето ни стига взора. Вие сте тези, които ще добавят стойност и в икономиката, в индустрията, в науката. И третата причина да бъдете горди, че вие сте студенти в най-авторитетното, най-голямото висше учебно техническо заведение у нас с най-високо ниво на преподаване и изследвания. Скъпи студенти, пожелавам на всички успешна нова година учебна, на добър час!
И сега бих искала да дам думата на замминистра на иновациите и растежа, господин Мартин Гигов. Уважаеми професор Крал, уважаемо ръководство, уважаеми почетни гости, скъпи родители, скъпи студенти. За мен е изключително удоволствие да съм тук сред вас на този прекрасен повод. И това, което вече беше споменато за Техническия университет, че отговаря на най-високите европейски международни стандарти, всъщност е една уникална възможност за вас. От този университет излиза най-ценният ресурс не само за българската икономика, но и за по-голяма част от предприятията, които оперират в България. Едно от последните изследвания на Forbes 500 на най-успешните международни компании при запитване кой е най-ценният актив под управление на тези компании, това, което е посочено, не са дълготрайните материални активи, не е привлечения капитал и други активи материални, които разполагат компаниите, а иновационната предприемаческа култура, която има в тези компании. Това е нещо, което винаги би било конвертируемо, имайки предвид и проблемите, които се изправя нашата икономика. На първо място би казал, че това е демографския проблем, където липсата на хора увеличава възнагражденията, но не е задължително да увеличава производителността. И в тази връзка компаниите, които не инвестират в дигитализация, в автоматизация на това, с което се занимават, по-скоро не ги чака розово бъдеще. Тук е и вашия уникален шанс, като най-ценният актив на тези компании, да се възползвате колкото можете. От гледна точка на това, което Министерството на иновациите и растежа предлага за развитието на иновации на една наистина високотехнологична българска икономика, ние предлагаме над 4 милиарда по отношение на оперативните програми под управление. Голяма част от институциите, на които Министерството е принципал, активно разработват за развиване на финансови инструменти и грантове в тази връзка. И тук бих споменал две релевантни неща, които са изключително важни за вас и за вашите преподаватели. Следващата година Фонда на фондовете ще обяви фонд за технологичен трансфер от 60 милиона евро, където 10 милиона евро ще има грантов компонент. И два други фонда, които ще бъдат изключително фокусирани върху иновации и дигитализация, също за около 65 милиона евро. Аз това бих искал да обобщя, че средства за наука има, средства за технологичен трансфер има, усилията за привличане на чуждестранни инвеститори са също на лице, насърчителните мерки, върху които в момента Министерството се фокусира, ще привличат най-вече високотехнологични компании в България. Така че от вас остават усилията и с това бих искал да ви пожелая много здраве, много късмет, незабравими моменти и много вдъхновение през новата година. Благодаря ви. Сега ще дам думата на нашия почетен гост, негово превъзходителство, посланника на Република Гърция, господин Рибелополос. Thank you very much. I'll speak in English, if you don't mind. Уважаеми ректор, професор Кралов, dear rector, dear vice rectors, minister, and most of all professors and students. It's a great privilege for me to be here amongst you. You are the future, and every start is full of challenges and opportunities. Please take advantage of the opportunities and the challenges ahead of you. It's a huge opportunity for you to become better, to make yourselves and your families and your country proud. And this holds true also for the Greek students from my country. Everybody has to be proud of himself first and of the country, of course. All the best for this academic year. Every new start is full of challenges. Please take advantage of it. Thank you. И сега бих искала да поканя на подиума нашия първокурсник, който
ще поздрави всички първокурсници и ще каже защо избра Техническия университет София. Ния, заповядай. Уважаеми студенти, първокурсници, днес е нашия ден. Днес е първия ден от нашето ново приключение. Днес навярно сме изпълнени с едно невероятно вълнение и въодушевление, а вероятно и малко оплаха за новият път, по който сме се преболили да тръгне живота ни. Истината е, че Технически университет винаги е бил и ще бъде най-мечтаното висше училище от мен. А от мен и от вас се очаква да бъдем най-мотивираните студенти, най-подготвените специалисти. Благодаря, че сбъднахте моята мечта. Нека не се питаме какво ни дава Технически университет, а да си отговорим на въпроса какво ние сме готови да дадем на университета, защото човек е богат не е с това, което е взел, а с това, което е дал. Технически университет е специален заради нас, неговите студенти, защото хората тук винаги са били готови да се борят за ценностите, да отстояват идеалите и да правят всичко за добруването на нашата страна. Моето послание към вас днес е: търсете себе си, учете, следвайте сърцето си, бъдете критични, защото вие сте бъдещето на България. На добър час! Бъдете здрави и силни! Честита първа студентска учебна 2023-2024 година! С уважение, Ния Цонева! И така, уважаеми студенти, гости, пристъпваме към последната стъпка на днескашната официална откриване на учебната година. Така, изпращаме знамето на Техническия университет София. Години чест и слава, все модерен си и нов. Инженери ти създаваш да строят света с любов. Ние творим и вграждаме в основите своето сърце. И бъдещето се ражда от силните ни ръце. Ти си храм на нашата наука, ти си храм на вярата у нас, ти си храм на мъдрост и сполука, гордост наша пред света. Ти си храм на нашата наука, ти си храм на вярата у нас, ти си храм на мъдрост и сполука, гордост наша пред света. Уважаеми студенти, колеги, най-вече на първокурсниците, пожелаваме ви 4 прекрасни години в Техническия университет София. Възползвайте се от всичките възможности, които нашия университет ще ви предложи. Ние, вашите преподаватели, ще направим всичко възможно да ви дадем уменията и знанията, а вие да се възползвате от тях. Пожелавам ви много успешна учебна година и с това закривам официалното откриване така, на академичната учебна година в Техническия университет София.